здравейте на всички! Само ти ще снимаш, да знаеш, а те клипчетата и ти лага. И здравейте на всички! Здравейте на всички! Мъкваш ли? Не. И здравейте на... Мъкни бе! И здравейте на всички ютубери, ние сме Gameplay Channel BG. И този пич, който снима доктор Контипишков. Мъкни бе! И сме с коне. Ще го убия това пак. Искаш ли плодови? На мен не ми пука. Аз си Не бе дей се смя, не дей се смя. Мълчу бе. Се не на голос. Метах си меч. Ти си Снежанка. Ама ти си спящата красавица. Поне съм красив. Красив, първо ти я знам. Пътешествие с планета. Ано, Ници, как се качих? С кокчета, представи си. Изкоч! Аз ще се кача на гробницата. Качих се на гробницата. Това направо прискочи. О, аз нещо съм на върха, вие сте долу, какво? Падай. Аз не мога сама, аз единствено не мога да скача. Пак. Доктор Пантипишков. Ето, качих се. Тук се качих даже. Доктор Конди! Конди! Най-бърз на спортите, че е нова, но да попадем. Не, сега няма. Абе, ние скачаме еднакво, бе. Кой колко скача? Аз скачам 3-4 блокчета. Аз скачам 3. Аз 3,5. Абе, не се знае, аз май скачам 3. Вижте едно състезание да видим кой е най-хубав. О, вижте ме. Аз съм на гъбата. И много лесно е тук през летте блокчета. През летте блокчета и една Не дей се смя, не дей се смя. Сега ще отида на терасата. И има плошанка, виж каква плошанка имам, не каква роза. О, вижте ме, вижте къде съм. Това е плошанка за хил. Като някакъв крал съм. Абе, бе ти е крал, бе. На твоя гъс. На плошанка за хил. Ай, долу, Не дей! Наистина много сърца ще му вземеш. Не дей! Не дей! Не забрисай, но! Айде. Защото винаги се целиш да си по-добри от всички. Това прозвуча малко като във филмчетата. Детски. Видяли сега ще съм? Не, идем! Стига са бахтече, бе! Ай, добре, стоп, айде на под 6. Парам, парам. Стига си ме това коня, бе! Ай, стига да бе коня! И ти коня! Доктор Пантипишков. Сериозно е тук. Ай, ти ми избега, стая! Че? Аре да направим обор. Обор да направим. Не. Ей, тук даже има перфектно място, виж. И за коновете! Какво каза да направим? Обор за конете. Виж що се казва? Обор се казва за кокошки. Аз тук кокошки не виждам. Аз виждам даже една и е много голяма. И седи на кон. Аз виждам един петел, който е пред мен, див петел. Нека ще накълва. Ще мушна плечка в газа. Ай, Сашко, пъде ти с така градината, бе! Не! Ицко!
Влезни вътре, бе, кон. Кой ми е бе коня, Кой ми е, бе? бе, коня? Не се смя, не се смя. Кой се смее, бе? Слави Трифонов. И ти се смееш, господин Андрей. Пораствал ми един джамп от страни с две единички. Вие спряхте се карате с Сашко, с мен се карахте. Така. Погледни ме в очи. Нямаме! Можеш ли да ме видиш къде съм? Отиваме! Отиваме! Сиреме! Твърде мистериозно и умря. Отиваме! Да падима и сиреме! Сега ще убия някой, но не знам кой. Къде е Старк? Къде е Старк? Ние нямаме фермичка за Дини, бе. Точно за тебе съм. Отиваме! Вали поушната ще направи. Аз ще я грабна тая първа. Но тя не е готова, така че... Не дей ми троши, не дей ми Това е троши. сложено да стане две. Гледай го едното. И плашанката е, трябва да я направя две, да може да не губа повече сърца. Спорт ти бие конь. Исках да чупа това. Можеш ли да ме видиш къде съм? Да, Къде? на баба ми угъза. Точно за тебе съм в момента. Едно зомбито подпука. Ти го запали, сега те виждам. Къде съм? Нямаме густо. Нямаме будзи, мудзи, куци, пуци, хуя ми е голем. Баба ти е голем. Вие бозай. Ти си побозай. Го, бозайде. Го. Той слага тия женствени картинки. Да. Някаква пояка не можахте ли я намерите? Тая. Ако си сложил тази на Пинокио, ами... Не, та на Пиноки. Така, бат. Какво си сложил? Дай картината. Дай картината! Дай картината! Ето. Сири. Така. Тук е като телевизорче. Елай виж. Тук е, момче. Гори, бе. Гори, бе. Била разбе. Почти довърших тази стачка, но магазин я довърша. Не де се смя. Кой се смей пък сега, бе? Ти А! пускаш в момента. На който си в кон. Кой? Тара. Пой ми си огъня, бе. Не знаеш къде съм. Виж запалката. Виждаш ли запалката? Виж. Тема. Пицикуще. Имаш стрели и те виждам. Имаш стрели в газа и те виждам. Ано ми издърпаш, бе, но. Чакай, стой така. Стой да тя издърпам. На хиндри ми е газа. Часа на гъз. Дърпай!
Ела тук, сега ще издърпам. Ела. Къде? Ама аз нямам повече стрели. А, тогава че издърпах. Дърпай, дърпай. Това не може да познаете къде си. Не! Малко зомби, бебе. Бебето ма бахте. Сашко, Не! Фък! Помощ! Сашето, познай къде сме. Конюшнята. Не, Зад мене. не. Не знам. Ей, идиот! Не съм аз. Да. Чао ви толкова. Къде си? Айде да направим коня. Стига! Едната ти. Стани, бе. Много съм точен с лъка. Добре, стани. Айде да правим конюшня. Ама според ти вече си видим. Кой ми си куче? Кой иска да прави с мен конюшня, да му каже? Да, стоя мизерно. Аз също. Не оставаме. Имам 7 яйца на кон. Още види. Леко какво ми бърти колето. Следваше го е беше остава. Ще го еба. Не би го. Ще забремене. Хъв си, че бе, бук! Още има да си правя секс с жена ми.